на записа се чу една жена, която казва нещо, повтаряше две думи на латински и после изпищя и един мъж се смя, мъжки глас дълбоко, тук отдалеко. И като преведохме на записа се чуваше: не спирай светлината, не загасяй светлините, не спирай светлината, не загасяй светлините, и след това приключи всичко. Не. Съжалявам. Ми. Идва ведение в Мартин Росе, това е демократия.